Избрах супер готиното място да рисуваме и да ви разкажа няколко неща. Всъщност в този епизод ще се запознаем от начало и съвсем от първите крачки в пристъпването ми в социалните мрежи ще ви споделя някои неща. А сега да разположим сергията с рисувателните материали. Я да видим какво нося при мен. Нося си книгата Ягодка и картофчо. Нося си книгата Хайде, мама, прочети ми пак, която в момента прерисувам. И ако не си бях забравила големия скицник, някакъв приятел се шмугва между храстите и се надяваме да не е смок. Стигнали сме до втората част, прерисуването на детската любов и символ от двете мистикотворения. Нося си акварелните бои, с които ще рисуваме днес този прекрасен язовир. Светлината в момента е в моя полза. Нося си любимите ми нови акварелни моливи. Преносимата ми чашка за вода, която миналия път ви пълних от морето, сега ще напълня от язовира. Искате ли отим да напълним от язовира? Тук потъвам. Добре. Възможно е да имате потънала Моника в язовир. Не, няма да стане. Искам да ви покажа каква ми е водата. До сега с тиня не съм рисувала. Добре. Идеят сме снимачния екип. Добре. Дават ми знак колегите, че имаме бистра вода наблизо. Тук ли трябва да стигна? Добре, твърда почва. Тук има прекрасен бряг, дори може да се настаним да рисуваме тук. Водата не е особено чиста, но не е тиня. Елате насам. Има много красиво водно конче, ето там червено, за първ път виждам червено. Ето го. Е там на клонката. Красота. Така. И все пак приемаме, че това е язовир. Не е басейн с петролна вода. Вътре има и рибки. Може да видите рибките. Ето ги рибките. Ето тук има две рибки лъскави. Точно ето тук. Откъдето ще се взема и вода. Виждате ли се на камерата? Не. Още приближи. Ето ги. Ето ги. Рибките. Добре. И от тези рибки ще се взема аз вода. Падна сега. Така. Имаме си язовирна вода за рисуване този път. И сега преди да почнем да рисуваме, всъщност ще се запозная отново с вас. И желанието ми да се запознаем от начало, да започнем от нулата, не е случайно. Здравейте, приятно ме е Моника. Тук съм при вас, за да създавам напълно нейтив това, което виждате в YouTube видеята и в социалните ми мрежи. Преди няколко години, сега ще ви кажа точно преди колко, 2022 година, издадах първата си детска книга "Хайде, мама, прочети ми пак". И не случайно в момента стоя тук пред вас с всички рисувателни материали, които са около мен и след природата. Както виждате, книжката е много зелена и много пъстра. Защото един ден реших да изпълня нещо, което съм си мечтала цял живот, и всъщност да събера моите стихотворения, които съм писала още като дете, в книга. Вдъхновена от историята на моя прадядо,
чиято книга аз и братовшейте ми издадахме за неговия юбилеен рожден ден, си казах, защо да чакам моите внуци да издават стихосбирката ми, като мога да го направя сега. Започнах да търся много информация и намерих начин. Събрах всичките си стихчета. Не всички, подбрах стихчета, написах и нови и събрах в книгата 44 авторски стихотворения. Когато ги събрах в книгата, представете си бели страници с напечатан черен текст. И това не го усещах, че съм аз. Като първи проект напълно независим и без никакви знания, си помислих защо да не започна да илюстрирам книгата. Искам да се вслушате в момента, едни жабки ми прегласят. И така. Много е приятна песента на жабките. И така, реших заедно с дъщеря ми Даян да започнем и всяко едно стихче да го прочитаме и да го илюстрираме. Започнах да разпитвам приятели, професионални художници, започнах да разпитвам хора около мен с какво да рисувам, да ми препоръчат с марка, с която да рисувам. Мисля, че жабките, говоря на техния език. Възможно е да бъда нападната от жаби. Идват ли насам? Много интересно. Добре. И така избрах всъщност моливите, с които и до момента ви рисувам в моите социални мрежи. Се роди щурата идея наистина да направим още една детска книга. И всъщност тя е факт. Повече от година рисувахме и създавахме историите за Ягодка и Картофчо, които пак са нарисувани с тези вълшебни материали, които рисуваме до ден днешен. Това не е тайна. Това са материалите на Faber-Castell. Цветовете, които на мен ми дават увереност в това, което правя. Цветовете, с които рисувам и вярвам в себе си. Преоткривам себе си. И така, всъщност моя път да показвам това, което създавам и да давам вдъхновение на много хора, които имат пречки, прегради, имат трудности, незнание как да започнат да показват творчеството си на огромния свят, ми стана мисия. С десетки от вас вече успяхме да издадем собствени детски книги. Срещам се с десетки от вас, с които тръгваме по пътя за издаването на книги. Много хора ми пишат като лично съобщение какви материали използвам, как съм решила да започна да споделям това, което правя и ме благодарят, тъй като се вдъхновяваме взаимно. Така започна моя път на създаване на съдържание всъщност. А пътя ми като човек, който обича да рисува и да пише, започна още в първите години, в които моите родители и учители са ми разказвали, чели са ми за различни произведения, автори, български, чуждестранни. Мечтала съм и след толкова години все още вървя по пътя на тази мечта. И сега съм говорила, направих един преговор всъщност, коя съм аз тук в момента застанала пред вас, на тази прекрасна поляна, обиколена от пеперуди и жабки. Напишете в коментар, забелязвате ли, че ви подбирам само такива природно красиви места, в които да създаваме заедно. И понеже не съм си взела големия скицник, на който прерисуваме всички илюстрации, и тъй като скицника ми в момента не е с мен тук, заедно ще нарисуваме част от този пейзаж отзад и този прекрасен язовир. Ще го направя с акварелни бои и с водата, която по-рано взех от язовира. Имаме една красива, спокойна вода. Навлажнявам си листа с язовирната вода, взета директно от тук. Така, и си избирам цветове, които ще в случая ето този зелен, които ще ми помогнат да създам. Така ще направя тази основа.
момента рисувам водата. Така. Това зелено не съм го ползвала до сега. Всеки път, когато ви рисувам, оцелвам някакво супер силно слънце, изгарящо буквално. Или вече слънцето като цяло е станало изгарящо. Това зелено не съм го ползвала до сега. Всеки път, когато ви рисувам, оцелвам някакво супер силно слънце, изгарящо буквално. Или вече слънцето като цяло е станало изгарящо. Има едно предимство да рисуваш на слънце и един недостатък същевременно. Колкото бързо ти попиват боите, толкова и бързо... Значи предимството е, че бързо попиват. Недостатъкът е, че не мога да ги доразнеса, ако са попили толкова много. Тук се преместиха две зелени, едно старо и едно ново, което няма проблем. Хвалим една пеперуда. Къцни. Къцни. Хоп. Вижте. Здравей, приятелче. Хоп. Малко кафе ще взема, за да почва толкова дръвчетата и самите дръвчета. И леко розовичко, не леко жълтичко ще сложим на цветчетата. И мисля да приключвам, защото вече съм стен. Оп, на перутка. Добре, поместенце да рисуваме. Хоп! Здравей, приятелче! Така. Ела ми на този пръст да мога с тази ръка да рисувам. Ела тук, ела. Ела на другия пръст.
На другия. Така. Тук застани да мога да рисувам. Много приятна компания. Малко жълтичко ще сложим. Правя едно небе. С няколко хубави облаците. Хоп, пак си имам приятел. О, идват, извика компания. Добре. Запомнихте ли, че тази моя интерпретация на гледката е нарисувана с вода от самия язовир? Тук си имам верен приятел вече. Пеперутки. Че споделяйте го видеото да стигне до повече хора, защото се случват интересни неща, а пък никой не ги вижда. Така че приятел в нужда се познава. Харесало, не харесало, споделяйте. Харесали, не харесали, споделяйте. Слагам малко облаци и мисля едни финални думи. И да затваряме. Та-дам! Моля, близък кадър. Заедно с тази пеперуда нарисувахме ето този пейзаж на прекрасната гледка на този малък язовир. Пълен с живот, с жабки, водни кончета, пеперуди, змии и така. Добре, ами аз оставам в компанията на този приятел, да видим как ще се разделяме или няма да се разделяме, а на вас до нови срещи и от сърце ви моля, споделете това видео, за да стигне до повече хора. Благодаря за вниманието и до скоро!